поговорим за обратната връзка. Обратната връзка винаги трябва да е двупосочна. Вие давате обратна връзка, но преди всичко учащият дава обратна връзка към вас. Ще ми кажете, добре, как да подходя, да попитам ли нещо конкретно. Това, което аз правя от първият урок с учащия, без значение дали той е начинаещ, средно, напреднал и така нататък. Ако наистина е първата ни среща, е достатъчно да подготвите един sample слайд, на който да имате едно усмихнато емотиконче и едно малко пасивно, неусмихнато, недоволно или изразяващо контрастираща емоция. Аз какво правя в края на урока? Кзавие, името на ученика, сесията с Вероника и тогава ще посоча към усмихнатото човече. Окей, или горе-долу. Дори това да е урок номер 1, очаква се навярно аз да съм преподала горе-долу, или зле, или добре. Тоест аз директно активирам наученото и той разбира, че използвайки дума или термин като сесия, защото не знаем още урок и така нататък, освен ако не преподавате по класически метод, където се минава през превода, аз избягвам това, затова илюстрирам по различен начин. Ученика веднага разбира, че всъщност искам да разбера дали темпото му е допаднало, дали има положително усещане към мен. И всъщност той е доволен, че аз се интересувам от неговото осезание за урока. Пробвайте!